На вниманието на всички пчелари, фирма Корект Николов Добрич представя своята машина, автоматична разпечатваща с хоризонтално подаване. Какво ще рече това? Машината се състои от няколко основни възела. Единият е подаването на рамките, което се осъществява чрез верига. Рамките могат както автоматично, чрез една допълнителна машина, за която ще обясня в последствие, а може и ръчно да се поставят, когато тя липсва, и автоматично машината ги поема. Разпечатващата машина с хоризонтално подаване, за разлика от другата ни машина, която рамките пропадат по гравитачен път от наклонени страници. Тази, казахме, е с тия вериги, които придвижват рамките напред и има механизъм, който отделя всяка една по-отделно да пропада самостоятелно към ножовете. Машината, както и другата с обикновеното подаване, се състои от ножове, които механизъм прави тяхното движение постъпателно, като самите ножове режат вътре в рамката, като дълбочината на рязане е в зависимост от желанието на клиента. Като има и механизъм, който ще покажем, който бързо може да регулира дълбочината на рязане. Другият основен механизъм в машината е подаването на рамките, който осъществява избутването на рамките чрез верига и избутвачи, които имат регулиране на скоростта на подаване на рамката. Скоростта на подаване на рамките варира от 5-7 рамки в минута, като чрез потенциометър се регулира скоростта на подаване. Както споменахме, ножовете на машината са кухи, през които циркулира вода, която се подгрява от този така наречен бойлер с помощта на помпа и регулиране на температурата на подгряване. Като целта е разпечатания восък да се стече и да освободи място от ножовете, за да освободи място за следващата разпечатка. Както по-рано споменахме, ножовете работят вътре в рамката, като изрязват в дълбочина, която операторът сам може да определи чрез този механизъм, който може да отвори или да затвори ножовете в дълбочина, която може да е около 15-16 мм минимум, като се има предвид, че рамката е широка 25. Това ще рече по няколко милиметра от едната и от другата страна дълбочина. Както вече споменахме по-рано, възможността на машината с хоризонтално подаване е, че към нея може да се добави така наречения дебоксер, чрез който рамките се подават към машината чрез пневматично бутало. Той избутва рамките от корпуса директно на тая установка и оттам към машината. Преди рамките да влязат към буталото е необходимо да се очистват от восъка. Корпуса се избутва. Посредством пневматичен педал се задейства пневматичното бутало, което избутва рамките от корпуса. Избутват се ръчно в подвижния път. И това е процеса на
автоматичното продаване и изрязване. Това е резултата от изрязването.